А какви са вашите прогнози за безработицата след изборите? И има ли значение дали те биха спечелени? И има ли значение дали тези избори биха спечелени от републиканците или от демократите? Ако трябва да съм честен с вас, политическата тема не е нещо, в което съм силен и бих искал да съм честен с всички зрители за това нещо и не искам да коментирам политика, не е нещо, в което имам голям интерес, но каквото и да стане, безработицата трябва да намалее до някаква степен, но дали ще стане чрез демократите или чрез републиканците, това е нещо, което предстои да видим и ще е доста интересно. Задавам този въпрос, защото се спекулира с това, че едва ли не някои големи корпорации или големия корпоративен бизнес в Америка смята Барак Обама за свой неприятел. Тоест, те смятат, че Барак Обама не е човек, който ги поддържа. Затова казвам, ако Барак Обама спечели отново нов мандат, дали тази неопределеност и тази несигурност на едрия корпоративен капитал, която ги кара да пазят своя кеш и своите резерви, дали това ще се промени по някакъв начин? Първото нещо, което аз намирам за странно е как на големите корпорации, особено в финансовата индустрия, като големи банки, за които говорим, намират Обама за неприятел, след като той де-факто ги спаси преди няколко години. Де-факто ние ги спасихме като денокупаци преди няколко години с помощта на господин Обама, на президента Обама. Ми е странно като факт, явно, че корпорациите са тези, които дирижират ситуацията. И ако те, както вие казвате, са намерили това, че Обама е неприятел към тях, то следва логично да предполагаме, че републиканците са следващата сила, защото всички знаем, че не хората избират кой ни управлява корпорациите, защото те имат най-голямата власт в момента в Америка. Мисля, че по-голяма е от правителството. И това е факт. Колко нови работни места бяха създадени през 2012 година и в кои сектори? Добър въпрос. Има 1,9 милиона нови работни места, създадени през 2011 година, но както казах, по-голямата част от тях е в секторите, нали, нещо интересно, в секторите на малкия бизнес, на новия бизнес, който се създава от частници и в секторите на селското стопанство, колкото е интересно да звучи. Вижда се, че повече хора мигрират от корпорат Америка, от корпоративната част на тази държава, от големите корпорации, в по-малките бизнеси, които те намерят за по-лесни като препитание, предполагам. Как се развива американската икономика до момента през тази година? През тази година американската икономика не показва някакъв много голям ръст. В същото време инфлацията, която забелязваме, е доста по-ниска от това, което ние очаквахме с различните неща, които се случват с различните периоди, които се случват в икономиката ни, но в миналата година мога да кажа, за 2011 година беше 1,7%, което като номер не значи нищо, защото ние нямаме база на сравнение, но ако сравним с други държави, като Великобритания, като Германия, мисля, че американската икономика е доста по-назад и в същото време сме по-назад от гледна точка на развитие. През 2011 година вие споменахте, че ръстът на брутния вътрешен продукт е бил 1,7%. Да. Кои индустрии бяха двигателите на този ръст? Виждате, че след спада на тази автомобилната индустрия, се вижда, че тази индустрия се върна на краката си с помощта на правителството. Това беше едно от звената, които се разви. Също се развиха доста правителствени подпомагани организации, които също допринесоха за това развитие, но като цяло, ако гледаме като цяло голяма картинка, няма нещо, което да е феноменално, нещо, което да кажем, че наистина има развитие. Това е просто едно статус-кво, което продължава статуквото, се задържа, но е в по-малки мащаби от което, това, което ние очаквахме като цяло в икономиката. Не е тайна, че има сериозен бюджетен дефицит, както на федерално, така и на щатско ниво. Какъв е бюджетният дефицит, например, на Чикаго или на щат Илиной?
Нещата Илиной в момента бюджетният дефицит е над 8 милиарда долара и това трябва да се знае, но нека да обобщим и нека да разберем откъде точно идва този дефицит. Той идва от големи корпорации и също бизнеси, които не са се издължили към щата, което означава, че тези пари, които големи корпорации и бизнеси дължат, те трябва да се набавят по някакъв начин, което ще се набавят на гърба на данъкоплатеца и това го виждаме, защото последните две години таксите продължават да растат в Илиной. Имате предвид таксите на имотите и въобще? Като цяло мисля, че се забелязва един растеж на таксите, който е неоспорим във всяко едно звено на икономиката. А как ще се отрази този проблем с бюджетния дефицит на създаването на нови работни места и въобще на икономическото развитие на местно ниво? Може да го обобщим с една дума. Ще се отрази негативно, нормално да се отрази негативно, защото ако аз имам бизнес, който е в Илинойс и той ще бъде таксуван в много по-висока такса, която би таксуван в Уайоминг, където имам приятели, които преместиха бизнесите си и регистрациите си в други щатове, за да намалят тая таксация, просто няма начин да е позитивно, защото за да има една добра среда за бизнес, трябва да има печалба и от страна на бизнеса, и от страна на правителството, местната власт. Но ако няма печалба от страна на бизнеса, тогава не може да се създават нови работни места, което вие точно за което вие питате. Така че няма как да е позитивно, ще е негативно, както и да погледнем тази ситуация. Каква е сумата на държавния дълг на САЩ? Държавният дълг в момента се равнява на малко над 15,6 трилиона долара. Знаете ли през кои години той нарасна най-много? Значи аз имам една графика, която разглеждах в последните няколко дни и се забелязва, че от 59-та година до 2004-та година има растеж, вижда се растеж на тези заеми, които ние дължим като общество в Америка и като правителство, но от 2004-та година се забелязва един страхотно голям растеж, който мисля, че знаеки правителствените, знаеки нещата, които се случиха от тогава, може да си обясним всички по различни начини, но мисля, че е ясно за всички наши, след 2004-та година се разбра и се видя този растеж по най-общ начин. Ако темпът на растеж на държавния дълг продължи, Какво означава това за Америка и за американската икономика? Всяко нещо от гледна точка на дълг, било то ние като индивидуалност и като хора или като икономика, не е нещо позитивно, защото всеки дълг има лихва, която се плаща към него, което означава, че ще изкара повече пари от нашия джоб. Но нека е ясно на повечето хора, че по-голямата част от това, което Америка дължи, е към Китай и Япония, с които те имат големи бизнес взаимоотношения и колкото и да са големи заемите, те са допустими от гледна точка на големината на бизнес отношенията и на връзките, които са създадени с тези държави. Добре, колко е процента на Япония, на Китай? Какви са сумите, които се дължат на Япония и на Китай от тези 15 трилиона долара? Като цяло над 2 милиарда долара, Америка... 2 трилиона. 2 милиарда долара от тези всички 15,6 трилиона, над 2 трилиона, прав, извинявам се, се дължат на Китай и Япония, което... Това е една солидна сума, но все пак остават още 13 трилиона. 13 трилиона, значи голяма част от тези пари се дължат от нас като индивидуалс, от гледна точка на заеми, които ние имаме да погасяваме и които са към различни институции, към различни... Доколкото знам, голяма част от тези пари се дължат също и на Федералния резерв. Да, което не е правителствена организация, както повечето хора се надявам, че знаят. Така, какво представлява Федералния резерв? Федералния резерв, доколкото аз знам, не мисля, че има някой, който да даде точна дефиниция на Федералния резерв, но доколкото аз знам, това са частни инвеститори, които събират ресурси заедно и чрез тези ресурси те движат американската икономика. Добре, отрази ли се падането на кредитния рейтинг на Америка на лихвените проценти по държавния дълг? Да, отрази се и това ще се отражава в следващите 10 години, като има projection в следващите 10 години. Няма начин. Просто когато падне стабилността на една държава, винаги ще се качат лихвите, които трябва да изплащат към други държави.
А до момента Америка, освен плащане по лихвите си, правила ли е плащане по главницата на своя държавен дълг? Доколкото знам, нека да сме точни, Америка по принцип винаги е изплащала заемите си обратно, на който е дължала. Това е една от малкото страни, която винаги го е правила. И не мисля, че ще има проблеми с това нещо в бъдеще, което ме кара да мисля, точна цифра, ако трябва да съм честен, не мога да ви кажа, защото просто не съм запознат с тази точна материя, но ще ви кажа това, че Америка, за да може да продължава да взима заеми и да изплаща заеми, значи те плащат лихвата плюс главницата към заема, някаква част от главницата си към заема, което им помага да държат добри бизнес отношения с други държави. Но заколкото знам, те до момента не са плащали по главницата си. Може би имате по-различна информация, от която имам, или сте по-запознат с темата. Не съм експерт в темата за външния дълг, така че предполагам, че вашата информация е по-точна от моята в момента. Ще се подобри ли според вас икономическата ситуация в Европа през 2012 година? С това, което се случва в последно време, което всички, надявам се, следим по новините, не мисля, че ще има подобрение в европейската ситуация. Точно обратното, очаква се една криза. Виждаме какво се случва в Гърция, което и в други държави, като Португалия, Испания. Не виждам как просто ще има напредък в Европа. Мисля, че Германия, която де-факто е... която е майката на всички тези държави и се опитва да държи всичко в... в статуквото, просто няма много опции. Явно за Германия е изгодно това нещо. За Германия това нещо е изгодно до толкова, доколкото Германия просто, икономиката в момента им е много стабилна и ако те не правят това, което трябва да правят, за да държат този Европейски съюз заедно, какво ще стане е, че те трябва, еврото трябва да спре, да се разпадне и немската марка ще стане нещо, ще е много... силна като валута, което ще спре експорта на различни неща, които се произвеждат в Германия, различни продукти, което разбира се няма да е добре за германците, затова те помагат, но в същото време това е единствената алтернатива, според мен, която те имат в момента, за да задържат статуквото в Европейския съюз.